Здравейте, пичове от VBOX. От YouTube, извинете. Аз съм 75 и днес играем Minecraft в Guildcraft. Ще намерите IP на сервера в описанието. Много съжаление казвам, защото не мога да снимам повече от 10 минути, затова миналия път не се разделих с вас, но този път ще го правим. Това ще е игрички, споделете какво искате да играем. Това не е български сервер, но влизат и българи. Затова ние ще играем Skywars. Както виждате с хака, защото ми е по-забавно с хак. И докато намерим какво да играем, ще паузирам. И здравейте отново, ще играем Build Battle. Build Battle представлява битка, в която строим. В началото на екрана ще ви изпише, ето тук долу в чата ще ви изпише какво ще трябва да строите. И ще трябва да го построите. Пращам IP на Guildcraft в описанието. И хора, ще строим банка. Ако искате, може да играем Creativers Minecraft, само пишете в коментарите. Не ме бива много строенето на банки. Но това не се е падало. Затова е трудничко. Вижте как ми лагва. Наземен лак имам направо. Пустил съм хака, защото като съм с хак не лаги толкова много. Вижте, през флая, тук като съм, лаги ужасно плюс. Това е ужасно, иначе за друго не го ползвам хака, освен за флай, бързо тичане на креатив. То на креатив мога, или да се забавлявам на спална. Тоест, ако сте хакери, Guildcraft е добре дошъл за вас. Но аз мога да го ползвам, защото познавам админите. Те са, някои са българи и ми позволяват. Махнали са ми без да ме кикват, не могат да ме кикне. Затова. И случайно, ако свърша по-бързо от другите, натискам фрикама и разглеждам какво са направили. Но в момента май няма да натискам фрикам, защото няма да ни стигне времето. От началото не разбрах какво трябва да се прави. Затова правя този клип за вас. Хора, може да правя влогове. Затова как живее, примерно. Ако съм на море, ще направя някакъв влог. Аз редовно през няколко години ходя на море, защото там имам братовчеди. И така. Само после ще спра клипа за малко, защото трябва да си оправя мишката. Прекалено бавна ми е. А сега не мога, защото имам Build Battle. Хора, печелил съм Build Battle само веднъж, защото не го играл играя го по-скоро, отскоро го игра Build Battle. И затова не съм печелил много пъти, иначе един път спечелих с прасенце.
както може да сте чули, чупи най-вероятно тенджера. Пак. Сестра ми на 18 години, което не е толкова лесно да живее с нея. Постоянно иска да ме удари, докато аз съм на 12. Но и мъстя доста пъти. И да ви кажа само датата, когато е качен този клип. 12:14 часа 6.3.2016 година. Ако го гледате 2017, трябва да имам поне 40 сабскрайба или повече. Затова, хора, сабскрайб, моля ви, гледайте и котика, знака. Ако ти не снима много добре, но има една готина игра, която не мога да си я взема, защото е 20 евро. Макар че съм си взел Euro Truck Simulator, която беше на промоция. Така че, хора, може някога да игра на Euro Truck Simulator. И ще ви правя максимално клиповете. Сега, хора, Time's Up. Банка. Ако ви харесва, пишете в описанието, аз ще му дам зле, защото не е доста хубаво. Пак това как? Интересно, но зле е пак. Поне събра повече точки. Ево, това е моето. Дали ви харесва? Четири, 16. Да, хора. Хора, трябваше да направим банка, а не пейка. Макар че е добра идея за пейка. Но трябваше да ползва обикновено дърво, а не от това. И както виждате, кацаме върху самата банка. Тя трябваше банка, а не Макдоналдс. И както виждате, моята банка спечели. Ако че не бях надписал. Но това е нещо. Както виждате, скина ми е готин на YoniBG. Тук само с хузуни. Не знам дали ще ви изпиша хузунието, когато такова. И затова ще прекратя този клип на около 8 минути и 20 секунди и 30, айде. И чакайте. Това беше всичко от YoniBG и до скоро.